Hydrogen. Jungle. Работят ли БЦА или така наречените верижно разклонени аминокиселини? Здравейте, приятели, аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Спонсор на днешния кратък клип е Fatbreaker на фирмата Body Research. Подгответе се за лятото. Този продукт гори безпощадно мазнини. Долната част на корема, паласки, коренната част и въобще справя се с всякакъв вид мазнини. Fatbreaker на фирмата Body Research. Гори мазнини, гори мазнини, гори мазнини. И така, нека се върнем на нашата тема. Работят ли верижно разклонените аминокиселини или така наречените БЦА? Неотдавна гледах в YouTube човек, който твърдеше, че верижно разклонените аминокиселини не работят. Той каза, да, хранете се и няма нужда да употребявате верижно разклонени аминокиселини. Аз съм съгласен с една част от това изказване. Да, хранете се. Но, надали в тялото ще могат да постъпят толкова много голямо количество валин, леуцин и золивцин, за да може да се направи добър белтъчен синтез с обикновеното хранение. Особено с храненето, което получаваме сега. Повярвайте ми, качествата на белтъците в днешно време, без значение от какъв происход са, дали ще бъдат от телета, от кокошки, от пуйки и всякакъв там добитък, имат тези качества, както преди примерно 30 години. Това е друга тема за разговор, затова пък обещавам, че ще поговорим. И така, какво правят верижно разклонените аминокиселини? Верижно разклонените аминокиселини са три незаменими аминокиселини – валин, леуцин и золивцин. Най-важното от тях е левцина. Тя осъществява предпоставки за по-голям белтъчен синтез. Тя е основополагащ фактор за предпоставките за мускулен растеж. Може да говорим дълго, но знам, че ще останете оттекчени оттекчавайте се от дългите видеоклипове, разбирам ви и аз съм така че ще бъда максимално кратък. Освен че трябва да се употребяват верижно разклонени аминокиселини, те трябва да се употребяват и в по-големи дози. Описаните дози 3-5 грама са недостатъчни, имайки предвид лошото хранене и некачествената храна, която употребяваме. Така че съвет от мен, макар че моето мнение не е меродавно, вие сте умни хора, цялата аудитория, която иска да знае нещо повече, чете и се научава и се развива и така нататък. Така че моето мнение не е задължително, четете, учете и проверявайте нещата. Но според мен би трябвало да се употребяват някъде около 10 грама верижно разклонени аминокиселини по време на цялата тренировка. Защо? Първо, употребата на верижно разклонени аминокиселини спира до голяма степен катаболните процеси, които правим по време на спорт. Вие знаете, когато спортуваме, влизаме в катаболен режим. Когато се възстановяваме, влизаме в анаболен режим. Така че анаболизма, възстановяването ще започне още по време на самата тренировка, вкарвайки в тялото си тези три незаменими аминокиселини. До тук добре. А вие знаете ли, че верижно разклонените аминокиселини всъщност подпомагат горенето на мазнини? Ако не, сега ще ви кажа, че това е така. Да, верижно разклонените аминокиселини подпомагат горенето на мазнини. Много набързо. Защо? След като се получи мускулен разпад, в кръвта се появяват по естествен начин, без да употребявате нищо, каквото и да било. Да речем, копаете лози, блъскате с мотиката и след 45-50-та минута влизаме в катаболен процес, в мускулен разпад. Тогава в кръвта ни, следствие на мускулен разпад, се появяват тези три аминокиселини – валин, леуцин и золивцин. Това е сигнала за мозък, когато той ги види. Мозъка прави анализ на кръвта на всеки 3 до 5 милисекунди. Когато ги види, когато ги усети, че циркулира в кръвта, какво прави?
мозъка запуща мазния метаболизъм. Започваме да работим и с мазнините, което вече е предпоставка за загуба на мазнини. Така че приказките, които ще чуете за мен специално, не са истина. Да, верижно разклонените аминокиселини са малко скъпи. Да, има хора, които ще кажат, че не е добре да се употребяват. Ако искате, слушайте, ако искате, не. Но моето мнение е, че верижно разклонените аминокиселини BCA трябва да се употребяват, и то в по-големи дози от описаните на етикета. Това иска да кажа. Благодаря ви, че бяхме заедно, и да живее майка България! Are you ready?